През 2016 година населението в страните от Европейския съюз се увеличило с 1,5 милиона души, съобщи ежедневникът Die Welt, като цитира германския телевизионен канал ZDF. По данни на Евростат към 1 януари 2017 година населението от 28-те държави от общността е общо 511,8 милиона души. За сравнение, година по-рано са регистрирани 510,3 милиона души, живеещи в страните от Европейския съюз. От Европейската статистическа служба поясниха, че ръстът на населението се дължи отново на продължаващата мигрантска вълна. В неделя австралийският министър-председател Малкъм Търнбул беше на посещение във Франция, за да обяви започването на най-амбициозния военен проект в историята на неговата страна, пише Лю Монт. Австралия избра френска отбранителна компания, за да построи 12 подводници. Френската индустриална група, 62% от която се притежавани от френската държава, победи конкуренти от Япония и Германия и така спечели един от най-изгодните отбранителни договори. Това е най-големият и най-амбициозният военен проект в австралийската история, заяви Търнбул по време на съвместна пресконференция с френския президент Еммануел Макрон. Форумът на G20 в германския град Хамбург показа, че Съединените щати губят ролята си на глобален лидер, пише руският вестник Независимая газета. Същевременно това се случва по желание на Белия дом. В експертните среди предполагат, че проблемът се състои предимно в протекционистичните лозунги, които американската администрация налага. Срещата на G20 беше голям успех за Съединените щати, написа американският президент Доналд Тръмп в социалната мрежа Twitter. Той обясни тази оценка с това, че Вашингтон е трябвало да поправи много лоши търговски споразумения и той е направил точно това. Но очевидно държавният глава на Съединените щати е трябвало да направи отстъпки, коментира руското издание. Германският канцлер Ангела Меркел беше разкритикувана във връзка за срещата на G20 в Хамбург, която беше помрачена от трите нощи на насилие при протестите в града, пише The Times. Меркел беше обект на нападки заради решението си срещата да се проведе в Хамбург, който е известен като център на леви активисти. Проучване е публикувано в неделя, показа, че според 59% от германците демонстрациите са навредили на репутацията на тяхната страна. Освен това, цената за провеждането на G20 беше поставена под въпрос, тъй като заради щетите, разходите за организирането на срещата могат да достигнат 130 милиона евро. Над 20 станции на метрото в Париж бяха затворени в понеделник заради наводнения след обилни порои. През уикенда дъждовете във френската столица достигнаха рекордните 54,4 мм, пише вестник Лю Монт. Издадено е предупреждение с оранжев код за обилни валежи в 12 департамента в северо-источната част на Франция след проливните дъждове в неделя вечерта. Станциите на столичното метро са били затворени, за да се избегне риск от токови удари.